върху него. Ей, джерта отвътре. Пълно да опашка този човек. Не, джерта е отвътре. Той се мъчи да излезе в тук. Внимай да не те закърпи с тя, че е най-лошо. Пета, знаеш, че кърпи като тако. Джерта му държи върта, ама... Дръж. Дръж се опашка. Като го стараш тогава. Това пешо е бите реактире. Да. Чакай, дай го там да не ухапи някой такива хора на ми. Ей там на страни на поляна. Чакай, искам да снимам. Дай да джерто само да отскочи. Джерто е пастет. Шхоста. Дай джерто да отскочи, дай. Дърпай бавно, дърпай. Браво, чуче. Браво, Джери. Пак ли е женски този? Динко да лечи. Ета. Слушай машкарто. Виж кога е да еба малък се гледа, пък виж колко е дебел. Браво, Джери. Браво, Джери. Дай навънка, Пета. Един месец си пава в бокса. Все. Дай фани Джери, помага.